Здравейте, хора! Аз съм Дасмашас. Знам, че от доста време не съм снимал, нямах интернет, нямах с какво да снимам. Шибаната карта с памет с чупи. Онова там голямото майка ли скаше, забрах каска и те беха проблемни. Но купих си нова камера, купих си 5 такива карти с памет и 5 от ние големите. И вече си какво да снимам. Така, този клип ще го кръста Този клип ще го кръста за връщането, защото не се снимам доста време. Темата и днес ще е за новата песен на Дара. Аз я чух, днес чух, че има такава песен, защото ви казвам, че нямах интернет. Няма с какво да снимам. Песента, всичките казват, вау, песента е год. Видях, че има доста гледания, не съм я слушал, за да я обсъдим с вас. Повечето хора ще кажат, какво да обсъждаме, песента е год. Хейтери ще кажат, тая песен въобще не се струва. Ами, по-добре да решим с вас. Значи не ще заспреш, окей. Приятели, сега ще чуем песента. Пускаме. Virginia Records. За първи път я слушам. Врубиш ли се в нея, няма кой да ти помогне, няма да се трогне. Те лъжи са за твоята уста, та голяма лъжица знам. Има някой, който да и отива, да отваря вратата пред нея и да я разбива. Не спира да я снима, защото тя е некрасива и дори да боли, приеми го, че не си ти. И какво да направя, че съм отдана, такава сърцето ми не дава повече за теб. И какво да направя, че съм отдана, такава сърцето ми не дава повече за теб. Сърцето ми не дава повече. Не позволявам